Слагам само ето толкова, защото не искам повече. Гадно. Ой. Султан не се усеща. Той ще повърна. Не. Откам в това предизвикателство. Стигли. Какво ти се пада? Да ме не вода с захар. Какво ти се пада? Вода с захар? Не. Какво? Какво я да видим? Дъвчи, черен пипер. Yeah! Значи Бог те има лошо. От предизвикателство. Ама тя го направи. Прием се падна мен. Ръцете ми са солени. Ай по-бързо. О, yeah! Дай, по-бързо. Я пред камерата. Налей малко вода. Защо? Добре. Много гадно. Сега ще е твърде гадно. Много гадно ще е сега. Дай вака. Пред камерата. Покажи черния пипер. Това е черен пипер? Не. Друго. Това няма вода. Давай, дъвчи. Бари ли? Това беше гадно. Аз съм. Много гадно. Аз си тегля. Ако не стегля, това ще стегля. Ето това. Сега да видим какво ще е. Защото има много гадни работи. Оцет с захар. Вижте, това изтеглих. Оцет с захар и ганти. Какво това е? Какво това изтеглих? Оцет с захар. Какво има тук? Оцет. Пи оцет. Ще ми се падна. Гадно. Добре. Къде оцет? Къде да става? Захарта. Захар. Да, не сте захар. Не е сол. Може да е сол, пак ще е гадно. Сега се цвета. Бошко, да ми си една лъжичка. О, не, сега съм аз. Мрази. Дай.
най-гадното нещо ми се падна. Ето го човече. цвета. Да. Дай. Не написахме нищо със соло, защото ще е много гадно. Аз чакахме да напишем. Написа. Не съм. О, как мирише на оцет. Леле. Не искам. Не, не. Ай, стига, бе. Не искам. Трябва. Не оцета, бе. Къде? Ще я пия от оцета. Дай. Капачката къде е? Не знам. Мене. Важното е, че сега Дай да го... бокът е наред. Не съм аз. Значи това точи 4, значи по 2. Значи са 6 дни. Или пък, не знам. Кога има вътре захар? Да. На 3 още, кои не знам. Забравих кое написах. Да. Кое? Какво е? Дай. Пилцет. Ето пилцет. Тук. Ето тук има лъжичка още. Ето, на. Пилцет. Ето, пи. Ама трябва да го гълташ в цета, не е чак толкова скаден. Ето тук имаш вода. Не е върху. Остават още 2. Кое ли ще ми се падне? Не знаем. Я да видим и това. Какво ще стане. Дано да е хубаво. О, не, трябва да се поливам с вода. Поле се с вода от чаша. О! Гадно. Това е гадно. Маш има и едно за боката. Ако се падне мене, го дам на него, аз имам противопредизвикателство. Всъщност е разхождащо. Ей. О, не. Аз ти. Давай. Което се пада? Да откъпя Чакай. камерата. Вижте сега, кое ще му се падне. Същото майче. Да, същото му се пада и на него. Сега аз ще го полия, защото ме е кеф. Аз съм. Добре, давай. Давай. Аз искам още. Сега, и последното е за мене. Къде е последното? Тук. Гадно. И последното е за мене. Кое беше? Забравих. Захар с вода. О, не, така ли захарта? Ето. Дай вода. Поне малко ще е вкусно сега. Стига. Стига, ще е много гадно. Слагай. Сладка вода, не обичам. Слагай. Сложих. Не. Почето ми е захар. Гадно е. Предизвикателство. Не, гадно е. Не мога да изпия. Вече мислим да свършим. Ако харесате този клип, дайте харесване, но харесайте го, но ако не го харесвате, друг път. Ще правим още клипови. Хайде.